Здравейте! Приложението Merlin Bird ID на Cornell Lab става все по-популярно, особено за разпознаване на птичи гласове, но в някои случаи, като този, който виждате, чува птицата, но явно се оказва базата му данни недостатъчна, за да разпознае. В такива случаи не всичко е загубено. Приложението пази своите файлове в папка Music, в подпапка Merlin. От тук, за да работим по-лесно, ще сваля всички файлове на компютъра, съответно ги изрязвам и след това ги пействам. Ситуацията е твърде нормална, както казах. Приложението работи с една ограничена база данни, която при инсталирането се сваля на вашия телефон. Ние ще се опитаме да намерим птицата, която се обажда, като работим с друго приложение, което вече онлайн рови в много по-голяма база данни и има по-големи възможности. И така, нашите файлове са на компютъра, отваряме приложението, аз обичам да го казвам, чирити. Ето го. Нека да го отворим наново, за да видим как отваряме файла. Намираме необходимия ни файл. И го отваряме. Съответно, тук също се вижда сонограмата на обаждането. Включваме филтър, който потиска до някъде шума. Така, спираме, пускаме файла за анализ и почти веднага дава резултат. Обаждане на голям пъстър кълвач. До скоро, надявам се, че съм ви бил полезен. Може да намерите Дива България в социалните мрежи и да задавате въпроси и ако мога, ще се радвам да ви отговоря.